Кирил, много ми е приятно. Здравейте, Орлин, на мен много ми е приятно. Може би първите неща, които бих започнал да разговарям с вас при началото на лечението е да ви запозная с това колко важна е профилактиката за нашето здраве. Профилактиката и грижата за добрата хигиена. С течение на времето съм загубил правилният начин на миене на зъби или вече имам вреден навик поради това, че винаги бързам, винаги съм зает, винаги пътувам. Затова ще ми бъде много полезен някой ваш съвет. За съжаление, това е проблем на много хора. Обикновено ние се учим да си мием зъбите вкъщи, водени от нашите родители, които също са се учили от техните родители. И много рядко човек е обръщал професионално внимание на това как трябва да си мием зъбите. В момента аз бих могъл да ви обясня много детайлно как да си почиствате добре зъбите с ръчната четка, но съм сигурен, че излизайки от тук и връщайки се в ежедневието си, много бързо ще забравите обясненията и ще се върнете към старите си навици. И тук идва мястото на технологиите, които биха могли да ни помогнат да поддържаме една по-добра хигиена. Бих препоръчал да опитате звуковата четка за зъби Diamond Clean на Philips. И тя наистина ще ви помогне много в начина и ритъма на живот да се грижите по-добре за своето здраве. На практика, използвайки тази звукова четка, вие ще може да поддържате една изключително добра хигиена благодарение на съвременните технологии, а именно с над 62 000 вибрации в минута. 62 000? Да, 62 000 вибрации в минута, което наистина дава един много добър почистващ ефект. И на практика тази звукова технология, освен че чисто механично почиства много добре зъбите, буквално ги полира до блясък, тя по много интересен начин завиха и въздуха и кислорода в средата и по този начин почиства дори тъканите под венеца, както и самия венец. Знаем, че всички заболявания и на зъбите, и на венеца започват от натрупването на зъбна плака и микроби в устата. За мен като артист винаги е важна визията. На първо място, за съжаление, почти никога нямам време, винаги пътувам, винаги съм зает, винаги съм някъде в колата. Това е абсолютно вярно. Визията е много важна за артиста. Здравето е много важно за всички хора, включително и за артиста. И за да имаме добро здраве, ние наистина трябва много добре да почистваме зъбите си. Всичко започва оттам. На практика ние можем, почиствайки добре и правилно зъбите си, да избегнем последващата нужда от лечение на зъбите, защото основната причина за болести на зъбите и на венеца са недоброто почистване и натрупване на плака и микроорганизми в устата. Diamond Clean ще помогне както за това да имате хубава усмивка, така и за това да запазите здравето и на своите зъби и на вашия венец. Аз нямам търпение да опитам Diamond Clean. Ами, да започваме. Добре.